ютубер. И сега тя е луда. Още съм на село. Оказа се, че един приятел ме е оставил 30 години в това село. Сега започваме. Да ви кажа 30 неща, не 30, да е 5 неща, които трябва да знаете за момчета. Те са големи батки, някои са шматки, някои са тъпчи, а пък някои са средни, някои са ето такива. Ето такива са всички хора, които не са абонирани за мене. Сега ще видите най-хубавото нещо в живота си. Аз! Защото съм бащи и пича. Педерас! Педерас са най-големите хора на света. Секс. Ето това е най-важното в живота и пенисите на момчетата. Сега отиваме на най-истинската възможност. Какво са момичетата? Край на клипа. Аз бях Суполчо, вашия ютубер.